Здравейте, май месец сме и ще ви демонстрирам присаждане на лоза в листчетата на едногодишните пръчки, които ще използвам за подложка. Вече са тръгнали, но това не ни пречи, защото пръчките, които ще използвам за калеми, съм ги хранил в уника. Под тази пъпка правим джобче. Лозата може да се вижда, веднага започва да плаче. Тук има нещо много важно, което трябва да направим при това присаждане с сокодвижението. А именно, ей тук долу, с ножичката трябва да нараним кората, за да може по-голямата част от лозата, от соковите, които лозата изплаква, да са тук долу и да ни уводняват мястото на присадката. Сега си взимам пъпка, започвам отгоре над. И ето е пъпчицата. Малко мога да заглада отреза, за да може да има по-добър контакт на камбиалните тъкани. Сега мерим. Ще се наложи да удължи малко отреза. Задължително е кората поне от едната страна да съвпада с кората на основата и привързваме с тиксо. Скачваме пъпчицата. Сме готови. Ще сложа една пъпка на тази другата лоза до нея. Наранявам пак на няколко места от сам кората. И си удължавам пак. От тази страна си я напасвам.
края на видеото ви показвам и резултата от присаждането на заспала зимна пъпка, по-известен като чип бъдинг. Тиксото все още няма да го свалям, за да държи пъпката. На това калемче има два сигнални грозда. А ето го и другия калем. Погледнете колко голям е станал. И на него също имам два сигнални грозда. Ето го и тиксото. Ако видеото ви е било полезно, може да подкрепите канала ми с един палец нагоре. Чао!